Вечеряме си с любимото семейство, тук на брега на Сена. Това е Понталма. Някакъв кораб минава. Ето и там други хора вечерят. Мама. Обидена, защото се прехапа току-що. Валентичка. Боболечката, чакай да запаля лампата, че нещо. Чакай, Бобе. Ето пие сокче. Я съм малко по-нагоре да си видя айфона. Ето е там. Нищо не се вижда, чеде. Но такова спрайтито, дето на първия ден, дето... Осветихте, нали? Ето така се вечеря на брега на Сена. И това ми беше влязла в мисъл. Когато бях